Приятели, здравейте! Знаете ли, че всъщност има много странни същества, които живеят сред нас, хората? Някои от тях вие ги знаете, а някои не чак толкова много. А какво ако ви кажа, че днес в това видео ще ви покажа случайни същества, които хората са заснели? Разбира се, някои от вас ще повярват, други не чак толкова много на тези кадри. Но именно с ваша помощ, приятели, можем да определим кои кадри наистина са реални и кои са фейк с вашето внимание и с вашите коментари. В това видео, приятели, ще научите много странни и мистериозни същества, които живеят сред нас. Някои от тях, предполагам, не сте ги виждали, или пък по-точно по-голяма част от тях не сте ги виждали. Но съм сигурен, приятели, в това видео ще ви запозная именно с тях. Искам да споделя с вас, приятели, и за моята Viber група. Тук споделям всеки ден много интересна информация, много интересни факти, които съм сигурен, че ги няма никъде другаде. Вие получавате също така известия първи за моите нови YouTube видеа, както в гейминг канала, така и в този канал, приятели. И искам да споделя с вас нещо много важно и много ценно. Забелязвам много голям процент от моите зрители, които гледат моите видеа и им харесва и им допадат, накрая забравят да поставят лайк, коментар, дизлайк или абониране с камбанка. Искам да разясня колко е важно това, приятели. Ако някой от вас е натиснал лайк и е коментирал моя видеоклип и плюс това си е абонирал за моят канал с камбанка, това е сигнал за алгоритъма, че видеа от този тип ви харесват и самата платформа ще препоръчва както моят канал, така и моите видеа на все по-голяма част, на все по-голяма аудитория. Което какво означава, приятели? Вие получавате още по-качествен контент от мен и още много по-интересни видеа, които съм сигурен, че не сте ги виждали и предполагам, че не бихте искали да ги изпуснете. И нека да спрем до тук, приятели, и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Нашата планета крие в себе си още много непознати същества. Те живеят в тъмни и недостъпни места. Някои от тях, когато бъдат видени, бързо се скриват от очите на хората, а други от тях се опитват да бъдат невидими за целият свят. На вашето внимание бих искал да ви представя непознати същества, заснити на камера. В Хондурас след кръщението на двама души в реката се е случило невероятно чудо на не много ясно видео. Може да видите няколко човека в бели дрехи, които са били във водата. По кадрите може да разберем, че свещеника е мъжа с черната коса и гъстата брада. Той ги е кръщавал, но над тях се образували много странни облаци. В началото никой не ги е забелязал, но в един момент тази субстанция се е разделила на две части и всеки път тези облаци са блестели все по-ярко и по-ярко. Има твърдения и вярвания, че това може и да са ангели. В Калифорния един астролог е успял да заснеме невероятно видео. Както виждате, луната се вижда много ясно. Именно точно в този момент той е снимал видеоклипа. При доближаването забелязваме странна фигура, която лети над повърхността й. Приличало е на истински ангел. От видеото може да разберете, че е било с огромни размери, вероятно няколко стотин метра. Скептиците са вярвали, че това е просто сателит, който е изследвал нашата луна, но трябва да признаем, че изглежда доста стряскащо. А какво мислите вие, приятели? Споделете вашите версии долу в коментарите. Това откритие е шокирало всички палеонтолози по света. Съобщава се, че в горите на Южна Каролина група туристи са се натъкнали на разлагащото се тяло на тиранозавъра Рекс. Съдейки по позицията на тялото му, той е починал преди няколко седмици. Имало е много малко информация в интернет за това видео, но има източници, които твърдят, че властите на САЩ се опитват да скрият това събитие от очите на човечеството. Те категорично не искат световната общност да научи за динозаврите, които все още живеят на Земята. Вероятно те се развъждат в строго секретни лаборатории днес. Кой знае, само времето ще покаже. Тези кадри са заснети в Индонезия. Външната камера за видеонаблюдение е заснела ужасна картина през нощта. Много странна жена е скочила от дървото. Тялото й е било в черен цвят. Съгласете се, че тази жена изглежда много страшно. Собственикът на видеоклипа е споделил, че е бил много плашен от факта,
че именно неговите камери са успели да заловят тези кадри. Той веднага се е обадил на местната полиция, тъй като той е смятал, че е имал дело с крадци, но за щастие нищо от неговия дом не е било откраднато. След известно време е било установено, че тази жена се е боядисала цялото тяло в черен цвят, тъй като е била психично болна. Тя е практикувала също и тъмни магии. 12-годишно момиче е успяло да заснеме нещо странно на телефона си. Може да видите движението на непознато същество вътре в вентилационната решетка. Какво е било всъщност е много трудно да се каже. Ако се вгледате внимателно, може да видите очертанията на лицето. Видеото много е шокирало 12-годишното момче. Може би това е било някакво животно, котка или плъх. За съжаление, авторът на видеоклипа не е предоставил тази информация. Съобщава се, че това ужасно човекоподобно създание е заснето в Пакистан. Човекът е чул през нощта вика на домашните петли от кокошарника. Той веднага решил да отиде да погледне какво се случва. В този момент той е включил и своята екшън камера, която е монтирал на главата си, след което бързо се е изтичал до неговите съседи, за да помоли за помощ и да разкаже какво е видял. След което, когато се е върнал, някои от кокошките вече са били мъртви. Имало и следи от тях. Собственикът е заявил, че този човек е вампир, който се храни с кръвта на животните и вероятно хора. Все още не знаем. Какво мислите вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Това мистериозно видео е заснето в Индия. На кадрите виждаме мъж, който държи вълнообразен предмет. След като го пуска във водата, след няколко секунди той оживява и започва да плува срещу течението. На външен вид прилича на малка змия. Не е ясно какво се случва с това животно и какво е то, защото на първите кадри виждаме, че то е съхнало, а на второто то вече се движи. Какво мислите вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Минахме малко над половината от този видеоклип. Ако все още не сте харесали видеоклипа, не сте го коментирали или пък не сте се абонирали за моят канал с камбанка, то е време да го направите, тъй като най-интересното предстои, приятели. Нека да продължим. Веднъж човек се е разхождал в гората и изведнъж е срещнал хуманоидно същество по пътя. То се е скрило зад дънер. Какво се е случило след това не е известно, тъй като след това видеоклипа приключва. Също не е много ясно какво създание е това, понеже главата се вижда много слабо. Един от потребителите в интернет си е помислил, че е извънземно, а други лабораторен мутант, който е успял да избяга в дивата природа. Разбира се, че има много хора, които твърдят, че всичко това е фалшиво. А какво мислите вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. В това видео мъж е язил коня си в гората. Той е снимал красива природа, не забелязвайки нищо необичайно. Когато по-късно се е загледал в кадрите, той изведнъж е забелязал нещо ужасно в далечината. Зад едно дърво на секунда се е появило хуманоидно създание. Ако спрете кадра за момент, веднага може да забележите бледа кожа и огромна глава с огромни очи с тъмен цвят. По всички параметри наподобява извънземно същество. Авторът на кадрите е твърдял, че той не е обработвал нищо и е качил в интернет оригиналните материали. Разбира се, някои са вярвали, че това са истински кадри на извънземни, докато други са твърдели, че видеокадрите са фалшиви. Съобщава се, че това странно видео е заснето в Гърция, в близост до Кей. Това хуманоидно същество е имало розова кожа. Главата му е била почти напълно плешива, а на тела му расте само дълга коса. Разбира се, има голяма и дълга опашка. Във всички отношения това създание ни напомня за истинска русалка от фантастичните легенди, но трябва да признаем, че лицето е много странно. След като русалката забелязва, че я снимат, тя веднага скача във водата. Голям процент от вас ще си кажат, че това са фейк кадри, но в англоязичните страни това видео е набрало огромно количество гледания и почти всички хора са написали, че смятат това за реалност. А какво е вашето мнение, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите.
Камерите за видеонаблюдение са заснели през нощта във фермата истински призрак. На кадрите за видеонаблюдение виждаме крава, която гледа директно към това същество. Предполагаемият призрак е бил облечен в дълга бяла пижама и е имала дълги ръкави, с които се е движила в различни посоки. Изглеждало е, че това е пациент, който е избягал от психиатрична болница. Фермерът, след като на следващия ден е видял кадрите, е бил ужасен от това, което вижда. Не е можел да повярва, че кадрите са истински. Появява се въпроса, защо плаши кравата и каква му е била целта. В частен жилищен район в Калифорния, нощната камера за видеонаблюдение е заснела аномална призрачна фигура, която е пресичала улицата. Тя е била покрита с бели дрехи, краката й са били дълги, а ръцете й почти невидими. Жителите на този район са били много оплашени от кадрите. Местната полиция е наложила комендантски час, докато намерят евентуалния злодей. Имало е хора, които са твърдили, че това е крадец, но обикновено крадците са облечени с черни дрехи, а не с бели. Служителите на реда не са могли да намерят предполагаем престъпник. Дали това наистина е призрак или мъж в екип? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Това видео е заснето от младеж. Той е монтирал екшън камерата на главата си и е влязал дълбоко в канализацията. Колкото по-навътре е влизал, толкова повече се е усилвал странния и силен шум. И изведнъж някакво същество се е появило за секунди. Човекът бързо се е обърнал и е започнал да бяга. Не се знае дали той го е подгонил или той сам е започнал да бяга. След известно време, след като той вече се е обърнал, той вече не е бил зад него. Вероятно това същество се е страхувало от светлината. Ето още едно мистериозно видео, което е било публикувано в YouTube. На кадрите виждаме черен път, по който автомобила се движи. Ако за момент спрете кадъра, може да видите същество дълго около метър, с нещо подобно като качулка на главата, докато лицето му изобщо не се вижда. Един от потребителите в интернет е споделил, че това е маймуна в костюм. Но как това изобщо е възможно? Оставям вие да решите какво е според вас това същество. Бих се радвал да видя вашето мнение. Това невероятно видео е заснето от пътник. Автомобила се е движил по дясната страна на пътя. За част от секундата се вижда мистериозно същество с огромни размери. Изобщо не е ясно как изглежда. Някои го смятат за динозавър, а на други им е напомнил за някой фантастичен герой. Скептиците казват, че това не е никакво същество, а багер. Много е трудно да стигнем до консенсус по този въпрос, тъй като видеоклипа е с много лошо качество и е много трудно да се види нещо. Колко тези животни според вас са реални и колко фалшиви? Да, знам, сега някои от вас ще кажат, че масово кадрите са фалшиви, но ще има и една голяма част от хората, които ще повярват. Приятели, искам да чуя вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е наистина много важно и много ценно. И искам да споделя с вас една много хубава новина, свързана с моят канал. През последните месеци започнах да получавам все повече коментари от хора от други държави, като Австрия, като Германия, Белгия, Швеция, Финландия, Норвегия, САЩ, Великобритания, Ирландия, Турция, Гърция, Китай, Тайланд, Индонезия, арабските страни и още много други приятели. Което какво означава, приятели? Защо ви споделям тази новина? Вашата подкрепа, вашите коментари и вашите лайкове помагат на мен и на моят канал да излезе извън рамките на България. Моят канал вече се препоръчва и в другите държави. Благодаря ви, приятели, за подкрепата и за всеки един ваш коментар. Оценявам го от цялото сърце. И, приятели, преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за моята Viber група и за интересните статии, които качвам там всеки ден. Плюс това вие научавате първи за моите нови YouTube видеа. И, приятели, искам да споделя също така тези два много интересни видеоклипа. Натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!